И сега Ники Михайлов ще ни разкаже за TocoDB. Здравейте, казвам се Николай. Искам тук да ви кажа за един engine, storage engine за MySQL, който се нарича TocoDB. Той е доста стар, но никой почти не е чувал за него, защото той беше платен софтуер, мисля, че до края на миналата година. Оказва се обаче, че този софтуер е бил купен от една фирма Percona, която прави, така се пише, URL е percona.com. Значи тя, когато го е купила, го е направила GPL, като е запазила също така и комерциалния лиценз, който обаче не знам дали е платен в момента. И също го има в най-новата MariaDB. Като в MariaDB версията е малко по-стара, но също става за работа. Какво е важно за този storage engine? Той е около 100 пъти по-бърз от MySQL и InnoDB, без да преувеличавам. И данните на диска са около 10 пъти по-малки от InnoDB и сравнително по-малки от MySQL. Когато се смени на него, общо взето всичко работи, но той, понеже поддържа транзакции по съвсем малко по-различен начин, някои неща, които ако сте задълбали в InnoDB, може и да не тръгнат. Аз самия съм го тествал преди време, но този новия само съм го инсталирал и му направих тестове преди 5-10 дена. Не съм го ползвал продъкшън, но пак казвам, това е софтуер на 7-8 години, който е бил платен на всичкото отгоре, $1000 за 100 гигабайта или нещо такова беше. И трябва просто да го погледнете, ако имате някакви проекти, които работят бавно. Защото с него нямате нужда от SSD-та, нямате нужда от RAM дискове, Fusion.io и така нататък. Общо взето сменяте и нещата може би ще тръгнат, освен ако не сте забили в транзакциите много надълбоко. Това е едното нещо. Другото нещо, което искам да кажа, аз разработвам една NoSQL база данни, която е на C++ 11 и ми трябва малко помощ от хора, които знаят C++ 11, не толкова за програмиране, колкото за някои консултации. И за съжаление тук нямам да ви покажа къде е, но който иска може да ме контактне. Това е. Благодаря.